Давай, Живота давай, е пред теб. Давай. Let's go. Бяхте ли репел? Let's go. Идваме! Бяхте ли репел? Не, ние първо тръгваме. О, хубаво. Откъде тръгвате? От на майка с путката. На къде сме на репел? Къде е според тебе? Аре, чакай, бе. Там гледайте да не падете на покрива на сградата тук за те нещо. Когато има Там да ще се пише върши, на полицайите да се вземат. Айде, бе. Да, те Айде. няма, нали? Има полицаи, има двама полицаи. Тъкмо, давай, скачай. Близко ли си? Минахме ГПУ. Ау, Идваме! Ялота! Ай! Ето си майка. бас, майка да ти що? Много сте здрави, бе. Много нищо. Това ли е толкова опасното на този скок? Не, просто нашата коя е пати коралата. Сега сигурно, ако си в гонка и скочиш, ще гръмне от първия път. Абсолютно. Дай този път без засилка, направо... Джей, ти искам да го пратиш от Twitter имейлчето. Направо са пуснете този път. И като описанието да напишеш, може да е бавна, ама е корава. Аз съм ги заснел и